Сняг, силен вятър и виелици в страната. Има ли затворени пътища? Обстановката на живо. Масови проверки в къщи за гости и хотели. Как студентите ще отбележат 8 декември в условията на пандемия и нови ограничителни мерки. Без прецедент в американската история, Джо Байден назначи само жени в прес-екипа си. Кои са дамите и как новоизбраният президент получи фрактура на стъпалото? Здравейте, особените новини по света и у нас в понеделник. С снежна покривка и частично заледени пътища в планинските райони осъмна страната днес. Предупрежденията на синоптиците за валежи и силен вятър в началото на седмицата се оправдаха. На места снежната покривка достигна до 10 см. Най-сложна е ситуацията в Софийска област. В Русенско тежкотоварни камиони закъсаха на пътя заради летни гуми. Всичко за обстановката от нашите репортери Боряна Черганова от София и Даниела Димитрова от Русе. Започваме с Боряна. Слушаме те. Здравейте! Над 3000 снегорина са в готовност да се борят с снежната обстановка в цялата страна. Те обработват републиканската пътна мрежа, като почистват и опесъчават пътищата. Обработват се и срещу заледяване. Снегът заваля още късно с нощи и те работят от тогава. Повече за това как посрещнахме първия сняг за този сезон, вижте в репортажа. Предупрежденията на синоптиците за обилни валежи се сбъднаха. На много места страната ни осъмна със снежна покривка. Близо 400 машини са обработвали републиканските пътища през нощта. В момента ограничено преминаването на тежкотоварни автомобили над 12 тона през Троянския проход. Заради силен снеговалеж и гъста мъгла. Най-сложна за почистване се оказва обстановката на прохода Петрохан. Между 5 и 10 см е снежната покривка. Прохода Петрохан беше най-така критичната точка, но колегите се справят и за сега няма въведени ограничения. Хората пътуват нормално през Петрохан. На територията на Софийска област на разположение с 160 снегорина почистват основните магистрали и трасета, обработват се и настилките срещу заледяване. На магистрала Тракия снеговалежа е по-слаб, но и там работят колегите. Няма затруднения в движението. За сега нямаме въведени ограничения. Ако колегите се справят така от почистващите фирми, мисля, че няма да имаме затруднения, тъй като след обяд дават снеговалежа да спре. Снегът в София на много места изненада снегопочистващите фирми. Впрегнати са около 150 машини, които поетапно обработват основните артерии в столицата. Почистват се улиците и булевардите, по които се движи градския транспорт. Продължават и ще продължат, докато не спре обилния снеговалеж, след което ще могат да се насочат и към кварталните улици. Почистени бяха повечето от спирките и подходите към подлезите за пешеходците и съм разпоредила да продължи и почистването на тротуарите, които са прилежащи към общински терени. За възможни навявания и виелици в Лудогорието, Централна Северна България и по планинските проходи предупреждават синоптиците. Ако ви предстои пътуване, уверете се, че автомобилът ви е в изправност и готов за зимната обстановка, предупреждават от Агенция Пътна инфраструктура. Както виждате, в центъра на София снега започна да намалява. Вътрешно-кварталните улички все още обаче не са почистени. До тях ще се стигне след като се обработят главните пътни артерии и булевардите, обещаха от столичната община. От тях предупреждават собствениците на магазини и прилежащи тротуарни площи да почистват терените си пред тях. Това е от тук. Благодарим ти за тази информация, Боряна Черганова, за обстановката в София и областта. Осложнена е зимната обстановка и в Северна България. Информация следва от репортера ни Даниела Димитрова. Добър ден! Добър ден! Истинска зима е вече в Русе.
Официално първите снежинки паднаха малко след полунощ, но снежната покривка е не повече от 2-3 см. Очакванията са до края на деня тя да достигне 15 см. Няма вятър и навявания, но и малкото паднал сняг доведе до хаос, задръствания и изнервени шофьори по пътищата. Наложи се спасителни екипи да издърпат 4 закъсали тира в района на село Писанец, защото са били с износени гуми. 26 машини почистват основните пътни артерии в областта, а също така в Разградска област заради усложнената зимна обстановка тази сутрин автобус се е блъснал в камион, но няма пострадали пътници и движението е било пренасочено още за зимната обстановка. Вижте. Тук в Русия е малко по-изчистено, ама Разград, Търговище, някакъв кошмар. Имаш хвърлени коли, пътя е заледен и се кара с 20-30 км. От Цар Калоян за Русия пътувам, минах през Вятово и не е почистено. Кой участък не е почистен? Никъде не е чистен пътя. Ситуацията е както всяка година. Пак не изненада. Проблеми с тока има в две села, Табачка и Червен. Очаква се авариите да бъдат отстранени до часове. В Русенска област има 4 кризисни центъра на БЧК, които са готови да приютят бедстващи пътници. Благодарим ти, Даниела Димитрова, с информация за ситуацията в Русенско, а още за времето и предупрежденията на синоптиците очаквайте в края на емисията. Трагедия в хасковското село Динево. Семейство изгоря в къщата си тази нощ. Огънят лумнал около час след полунощ върху мъжа и жената се стоварил покривът на обхванатото от пламъците жилище. Съседи видели огъня и веднага се обадили на спешния телефон 112. На мястото бързо пристигнали екипи на пожарната, но пламъците вече били обхванали цялата къща, която е напълно изгоряла. Децата на загиналото семейство са в чужбина. Те били уведомени за трагедията още рано тази сутрин. Най-вероятната причина за пожара е късо съединение. Там, където са били те, в тая същата къща, те са на дърва, се отопляват. Покрива е започнал да пада и по-големия пожар е от другия край на къщата, там където е електромера. Късо съединение най-вероятно е там до електромера някъде, защото преди това се е оплаквал, че му падал бушона, сменял там, те са такива деца завъртат от тия бушони, сменял там телчета вътре, нещо е правил и може би оттам. Обмислят намаляване на работното време на градския транспорт в София. Това обяви кметът на столицата Йорданка Фандъкова. Много хора работят вече от вкъщи, затова от градска мобилност са предложили последната линия да е между 22 и 22:30, когато пътуващите са много малко. Така ще се оптимизират и разходите по време на финансова ситуация, обясниха още от общината. А в Пловдив, заради противоепидемичните мерки, градските автобуси се съкращават с 20%. Промяната влиза в сила от днес, а новото разписание ще бъде в сила до 21 декември. Има ли затруднения с придвижването в Пловдив? Вижте в следващия материал. От тази сутрин по 29 линии, които обслужват градски транспорт в Пловдив, се движат 50 автобуса по-малко. За сега нямам закъснение с транспорта, защото аз по едно и също време излизам. И по едно и също време идва моя рейс. Ние сме пенсионери, може да чакаме колкото искаме. По-малко ли се движат? Не съм забелязала. Аз се качих на 26 и нарочно гледах разписанията и щях да питам кондуктора дали са разредени автобусите. От общината ще наблюдават как се движи броя на пътниците и при нужда новото разписание на автобусите може да бъде променено. Пуснали сме самите контролери да наблюдават пътникопотока и ще следим, ако има някакво изменение на самия пътникопоток, ще увеличаваме, някъде може да намалим още, защото е безмислено да се движат празни автобуси. Новото разписание на автобусите е качено в сайта на общината, а до няколко дни ще се актуализират данните и на информационните табели по спирките.
Продължаваме с картината на разпространение на коронавируса у нас. 739 нови случаи на заразени, отчита единият информационен портал днес, при направени 1965 PCR теста. Това означава, че близо 38% от тях са положителни. Най-много случаи са регистрирани в областите София, Бургас и Кюстендил. Излекуваните през последните 24 часа са 815. В болница остават близо 6900 пациенти, 430 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 65. Сред тях и шофьор от столичната спешна помощ. Това е трета жертва, която дава центърът в битката с COVID-19. Спешните медици отново призовават да се спазват предпазните мерки и да се проявява отговорност, за да може да се запазят човешки животи. От днес започва кандидатстването за помощта от 24 лева на ден по схемата Запази ме. Новата мярка е предназначена за работници, които са в неплатен отпуск заради пандемията и частичното затваряне на бизнеса от края на ноември до 21 декември. Служителите трябва да пуснат заявление до работодателя си, а той да го придвижи до бюрото по труда. Всички необходими документи са достъпни на сайта на агенцията по заетостта. От Социалното министерство обещават те да бъдат разгледани в рамките на 10 дни, а плащанията да се осъществяват до 5 дни след това. Десетки собственици на магазини и служители от търговски центрове излязоха на протест в Бургас. Те се събраха пред здравната инспекция в града с искане за отваряне на обектите в един от местните базари. От бранша са категорични, че според новата заповед на здравния министър, те трябва да останат отворени, въпреки че не са хранителни магазини. Представители на един от най-големия базар в Бургас изразиха своето недоволство от затварянето на обектите. По думите им, някои от по-големите търговски центрове в града все още работят. Неправомерно на затварят. Ние се водим търговски базар. Достатъчно имаме санитарни възли за толкова души на първи и на втори етаж. Еднопосочно влизане, имаме си и друг ход, където може да се излиза, имаме си дори и охрана отпред, където да се регулира влизането и излизането на всички клиенти. А ние не сме мол по никакъв начин. При нас има само търговски обекти, няма заведения, няма кина. Вече трети ден 50-те магазина в търговския център не работят. Собствениците са категорични, че разходите са големи, а приходи няма. Всеки магазин върви с по 3 продавачки, най-малко. Това са осигуровки, найеми, заплати, толкова всичко. Големите работят, ние не работим. От здравната инспекция са категорични, че ще спазват стриктно новите разпоредби на здравните власти. Като контролен орган съвместно с Министерството на вътрешните работи, аз трябва да си изпълня ангажиментите, не за друго, защото съм абсолютно сигурен, че тези мерки ще спасят човешки живот и здраве. Контролните органи започват масови проверки във всички търговски центрове, а нарушителите ще бъдат санкционирани. Дежурни и детски градини от днес приемат децата на медиците, които са на първа линия в борбата с COVID-19. Целта е родителите да работят в болниците без притеснения за децата си. В София дежурните детски градини са две. Кметът Йорданка Фандъкова провери каква е готовността за работа в едната от тях. Още в ранните часове 7 деца на медици влязоха в 124-та детска градина Барбарино. Тя се намира в близост до три болници – ВМА, Александровска и Пирогов. За родителите отворената детска градина е възможност да работят спокойни за децата си. Много голямо облекчение. Жена ми работи в COVID-отделението и всъщност това реално ще ни позволи да останем в София, защото начетяхме да отидем на село. Кметът на София Йорданка Фандъкова посети детската градина, която днес за първи път прие децата на медици. Приети са с голямо нетърпение от екипите на детската градина. Всички са на работа. Надявам се да помогнем в този момент да са спокойни родителите и да лекуват хората в София, което е най-важно. Няма притеснение. Екипите са в готовност да приемаме всички деца, желаещи да дойдат на дежурна детска градина. 4 групи работят. Персоналът е в готовност да реагира, ако някой от децата прояви симптоми. Имаме изолационен блок. Детенцето изчаква там, докато дойдат родителите да го вземат.
Друга дежурна детска градина в София е 117-та в Младост. Днес там не бяха доведени деца. В Стара Загора детска градина Зорница и яслена група днес са дежурни по време на строгите ограничителни мерки. Родители споделят, че до момента помощ от роднини им е била единствената опция. Ако за кратко време Лиля му ни помага, обаче като цяло сами се справяме. По принцип има една баба, която е пенсионерка, но в момента тя гледа да си опази здравето. В Русе две детски градини и една ясла остават дежурни. Около 80 медици са заявили желание децата им да се възползват от услугите там. При необходимост общината е в готовност да отвори още една градина. Тази сутрин нямаме много деца, но имаше родители, които минаха, попитаха и ще дойдат утре. Моята жена е медик. Е главна медицинска сестра в ТУП диспансера. Ако медиците не са на работа, какво ни остава? Медиците също имат деца и това е доста важно. Дежурни детски градини има и във Велико Търново, Бургас и Пловдив. Масови извънредни проверки в къщи за гости и в хотели във връзка с наближаващия студентски празник готви Министерството на туризма. Събирането на ограничен брой хора на едно място е в сила от няколко дни в опит да бъде овладяна заразата, а за нарушителите на правилата ще има строги наказания. Проверките ще бъдат съвместни с РЗИ и Комисията за защита на потребителите и МВР. А в Сепарева баня вече отчитат спад на резервациите за последния месец с 30% и скок на отказите от почивка. Къщите за гости в Сапарева баня са предпочитани, защото според хотелиери те са безопасно място за отдих. Стаите не са много и в тях могат да нощуват от 8 до 15 души. Къщите за гости са едни от най, така да кажем, чистите и спокойни места, защото ние не предлагаме изхранване, нямаме ресторанти, ние имаме обособени кътове, да кажем, кухня, барбекю, където хората могат да си приготвят сами ястията. Ние поемаме почистването и дезинфекцията на помещенията. Очакваме и те, ако имат грипоподобни симптоми, да не ни посещават, за да може всичко да е спокойно. За да не затворят базите си, управители на по-големите хотели обмислят как безопасно да изхранват туристите, които са избрали да нощуват при тях. Изцяло ще преминем към услугата Room Service, т.е. гостите ще се хранят в стаите. Няма да съкращаваме за момента нашето меню. Всяко едно от помещенията трябва да се обособи с такъв кът за хранене, защото трябва да предложим максимално удобство на гостите. Отделно ще предложим отстъпка от нашето меню. Ще сложим по-голям брой комплименти в стаята. Освен че в хотелите ще бъдат затворени ресторантите, гостите няма да могат да ползват и част от другите услуги за отдих и развлечение. Хотелиери от Сапарева баня казаха, че за сега не смятат да освобождават от работа персонала си. Притеснени са обаче да не се стигне до пълно затваряне, ако мерките за безопасност срещу коронавируса станат по-драстични и останат за по-дълго време. Здравните системи на страните от Западните Балкани са пред колапс заради скока на заболеваемостта от COVID-19, предава Франс Прес. Агенцията цитира местни лекари, които сравняват ситуацията с войните от 90-те и изразяват опасение, че ще става и по-лошо с напредването на зимата. На фона на недостиг на легла и лекари, броят на смъртните случаи от коронавирус в Западните Балкани миналия месец нарасна двойно до почти 10 000. Кризата разкри слабости в здравните системи на Западните Балкани, които страдат отдавна от недостатъчно финансиране и изтичане на кадри, отбелязва Франс Прес. Сега недостигът на персонал се задълбочава заради медиците, прихванали респираторното заболяване. Само в Сърбия около 2000 медицински работници са в принудителна самоизолация. Сърбия строи две нови болници. Косово обмисля превръщането на стари хотели в импровизирани болнични отделения. В Прищина много от пациентите с COVID-19 са отпращани от дома, а за приетите грижите често поемат близки и роднини. Наясно сме, че не е най-добрият начин, защото има риск и ние да се заразим. Заради многото пациенти и малкото медицински персонал, обаче членовете на семейството са принудени да стоят в болничните стаи. Който може да си позволи, наема медицинска сестра за грижи в домашни условия. Лекаря ми даде лекарства и ми каза да ги пия вкъщи, защото болниците са пълни и няма легла. В Северна Македония правителството мобилизира частни клиники и техния персонал, защото обществените болници са пълни. Извън столицата Скопие роднини на болните носят храна, а понякога и лекарства за своите близки, разказва още Франс Прес. Лекарите и в Хърватия предупреждават за риск за здравната система. На болнично лечение в страната сега са 2100 души. При 3000 системата ще рухне, казват хърватски медици.
Според експерти, политиците се опитват да постигнат баланс между овладяването на вируса и съхранението на крехките икономики. Твърде сме бедни, за да затваряме всичко два пъти, казва пред Франс Прес хърватски икономист. Босна остави отворени магазини, ресторанти и фитнес зали. Сърбия намали работните часове за бизнеса, но не обяви пълно затваряне. Напредъкът при разработката на ваксините дава надежда на балканските лекари, но те се опасяват от хаоса, който може да настъпи до постъпването им, обобщава Франс Прес. Сърбия отмени решението си да експулсира посланика на Черна гора Тарзан Милошевич заради скандал около исторически спор на повече от век. По-рано Подгорица обяви сръбския посланник Владимир Божович за персона нон грата заради намеса в вътрешните работи. Причината е изказване на Божович, че решението на черногорските власти от 1918 година за обединение със Сърбия е било освобождение. Френската прокуратура повдигна обвинения срещу четиримата полицаи, замесени в побоя над чернокож музикален продуцент в Париж. Двама от тях влязоха в затвора, останалите са под съдебен надзор. Трима от обвиняемите отговарят за упражнено насилие от страна на лице с обществена власт и даване на лъжливи показания. Записът от охранителна камера на деянията на тримата в студиото на продуцента предизвикаха обществен гняв, а президентът Макрон определи видеото като срам за страната. Инцидентът засили обществената съпротива срещу нов проектозакон, който ограничава правото на пресата да публикува лицата на полицаи и военни. Демонстрации през почивните дни срещу спорните текстове прераснаха в насилие. Избраният за американски президент Джо Байден назначи изцяло дамски пресекип в бъдещата си администрация. Според неговия офис, решението е без прецедент в националната история. Начело на екипа е Кейт Бедингфилд, участник в кампанията на Байден. Прессекретар става Джен Саки от администрацията на Обама. Демократът ще получи за първи път днес строго секретна разузнавателна информация като бъдещ държавен глава. Това стана възможно след като преди седмица беше обявено начало на процеса по предаване на властта. Междувременно 78-годишният Байден получил фрактури на стъпалото при игра с кучето си в събота и в следващите няколко седмици ще трябва да носи специален ботуш. Президентът Тръмп му пожела бързо възстановяване. Иранският ядрен учен Мохсен Фахризаде е бил убит с автоматично оръжие с дистанционно управление, произведено в Израел, твърдят ирански медии. Физикът е пътувал с съпругата си, съпровождан от охрана. Ученият чул странен шум и излязъл от автомобила си, като помислил, че има повреда в двигателя. Тогава по него бил открит огън от автомобил, намиращ се на разстояние от около 150 метра. След атаката колата била взривена. Организаторите на покушението не са присъствали на място. Техеран се закани да даде пресметнат и решителен отговор на нападението. Твърдолинеен ирански вестник говори за удар по израелския град Хайфа. Коронавирусът, въведените вече мерки в съседна Турция и частичното затваряне у нас удрят по семейния бюджет на много домакинства в граничния район. Причината е, че много от тях вместо в големите вериги в Свиленград, Харманли и Хасково пазаруват в близкия град Одрин. В Турция цените на огромна част от стоките са в пъти по-евтини от България. Това важи особено за хранителни продукти, дрехи, домакински потреби, почистващи препарати. На пазара се купуват дрехи, най-вече се ходи за дрехите, което е по-евтино и като качество е доста по-добро. Реално погледнато, поне според мен. Нали? Като, например, зехтина там е по-евтин, нали? Маслото. Всичко като цяло, нали? Като хранителните продукти ни идват по-евтино. Други, освен за хранителни продукти, пътуват до Одрин за лекарства. Купувам на майка всички лекарства, които тук са 70 лева, там са около 15. Да, много е. Много е, разликата е голяма. Сирене вземам за 10 лири, което означава 2,20 наши пари. Всичко е в пъти по-евтино, в пъти. Турските търговци разчитат на българските купувачи, а хората пък разчитат на екскурзии, които туроператорите организират в различни дни от седмицата единствено с цел шопинг. Сега обаче остават без работа. Няма как да се провежда този туризъм и поради тази причина туризма е мъртъв. Заради забраната за организиране пътувания, на практика сега единственият вариант за евтин шопинг е личният транспорт. И в края на емисията поглед към времето. Зимата дойде, както ви показахме преди малко в новините. До кога ще продължи? Студиото Ева Кикерезова, здравей!
Да, оправдаха се очакванията за валежи от дъжд и сняг. Най-дебела е снежната покривка до момента в Ловеч, 16 см, в София около 15 и в Разград 9. В близките часове валежите и от дъжд, и от сняг ще продължат. Ще се усилва и вятърът, ще има условия за виелици и навявания. А кога да очакваме спиране, ще разберете след малко в прогнозата. Благодаря, ще очакваме повече. А вие може да откриете още новини на сайта на Българската национална телевизия. Последвайте ни в социалните мрежи. От екипа ни спокоен и хубав ден. Довиждане!